Браво, Або! Браво! Вики, добре! Митев, къде виждаш десният ти къде стои? Митев! Край! Центъра. Митев! Двамата няма статикното голове, тясно има свободен човек. Хващаш го него, Йонко тръгна да бие. Вижи! Тръгвай! Ибра, ела зад него, бе. Ти си Тони. Сам. А по-бързичко, вече като ти затворя, подавай. Добре, Тони. Або, Том ти затворя, подавай. Чули ме? Виктор, ме нищо, Виктор, дай моето. Абер, върти си лупката. Не ти, Толи, не! Толи, зад гърба човека ще си гледаш, бе. Вратар! Вратар! Тони! Тони, не се връщай, бе! Абе, Тони! Абе, биеш, бе! Митев! Стой път! За кой път вече ги извеждаш? Тръгвай, Алберт! Тръгвай! Або, защо си дигаш раменете? Отпусни се спокойно. Смъкни ги долу. Играй с удоволствие. Бъргаво, бързо. Ай, Дани, тук ми. Ей, Тони! Тони! Той фаща центъра ти лега, бе. Реши се някъде, откъде да мине тази тока. Лесно вътре малко. Реши се. Дани, така, отваряй сега. Кой е в центъра? Центъра е вкарай. В центъра! Абе, Иво, човек имаш, бе. Връщай се, Викторе, двама си. Пас, пас едно, пас. Успокоя. Успокоя! Берг, продължаваме! Берг! Берг! Престани да ги подаряваш топките! Айде бе, Никола! Абе, на дуспата! Мани човека! Ела, Ибра, тук зад него. Сега няма смисъл да ходиш след него. Там ставаш, той си го бие. Дай, Ибра, зея. И ако сгреши, трябва да си готов. Сега си горе. Горе! Ти си! Ти си, Митев! Пас едно! Пас! Кой иска? Митев, не дей за скила, веднага да търпаш! Обърни се към мене, не назад, тук към мене. Зелено! Виж. Когато тръгваш да бягаш към топката, се обърни. Той отива там, просто се обръщаш и тръгваш. Сега сте без човек. Виж се, бе, Митев. Викторе, тъча някой да тръгне.
Горе, глава. Або тренира през централен нападател. Нищо. Тони, пак оставаш. Защитниците, искам по-бързо да прибирате, стоите много в зона. Трябва да сте по-близо до човека. Там би бе. Тони, тук е левия човек. Тони! Какъв е той удар, бе, моето момче? Тони! Дай се поема с вътрешен и се бие, бе. Ето го, бе. Давай, мама. Митев, пак стоиш далече! Або! Ела малко. Ей! Берг да хваниш, Сега вземе решение, ако се хванат и напред! Ляв! Добре, Дани, нищо! Дани, по-спокойно! Добре! Бъдия! Ей! Кълпазанин! Иван! Йони! Къде искаш? Къде искаш? А? Как? Ти, така, горе! Тони на позиция, не се увличай! На позиция! Давай на позиция, не дей ръкомаха. Остави те да изпълняват. Лесно пред. Дай на Толи, дай мой на Ибрата, бе. Айде, разиграйте. Така, влизай. Митев. Дани, не може да дойде до него на един метър. Ибра, там не те искате. Да. Втория път. Няма значение. Дай ма си, дай моя. Здравко, не влизай. Викторе, връщай се. С удар. Викторе, връщай се, не гледай. Айде, спокойно.
Ибра. Сам Виктор е спокойно. Идва отзад. Вратар! Добре. Дай, бе. Ай, ще си еде! Ей, какво прави, бе? Дай ме тясно, тясно! Ей, айде бе, очаквай да Дани, бе. Не опасно, вкарвайте гол така. Там просто е изчисти, не е луга никога така. Просто е чупни да излезе. Вики! Яна, Ибра. Вики, айде! Седно! Играй! Ибра, махния първия път, защо връщаш към Милен? Пеналти имаме, Данчо, Ибрата. Дани! Била! Дани. Да, да. Да. Лене, твоя гол внимавай. Айде, Лазаров, по-бързо, Лазаров! По-бързо, Або, не се бави. Браво! Добре, Стели, добре! Хубаво беше! Данчо ги среща първите, бе, ти зад него. Викторе, няма да ходиш ти напред да ги биеш. Айде, Лазаров! Тони, издърпай! Лазаров, по-бързо! По-бързо пи! Закъсняхме! Центъра! Ей, Здравко! Абе, Здравко! Абе, центъра, бе! Здравко! Центъра, бе, момче! Шарвено! Бави се! Седно! Така! Седно, изритай! Тръгни, Стели, напред, тръгни! Тръгни, Янко, влизай! По-бързо! Або! По-бързо обработвай! Судар! Гледай! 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 Аби! Дани, дай назад, бе, не гледай, бе. Дани, назад, бе, мой тупче. Викторе! Або! Дигни хубаво главата, някой на дуспата още назад! Айде, спокойно. Май за късата. Пас! Дани, дай на там, бе, си. Дай, бе, мой тумче. Айде, айде, Дани Лазаров, пак да спахне! Ето го, Дани, бе. Айде, тръгни, бе, мой тумче. Вратар, излез, излез! Лазаров, видя ли как закъсня? Ти буташ напред, иначе се задържаш. По-рано, за да може да го хванеш. Або, тръгни, Або.
Стенли, не искам такива глупости, искам да я задържиш. Внимателно от вратаря. Або не се казори. Тръгвай, Дани. Центъра. Здравко, закъсняваш ли в центъра? Рано му кажете, че идва да може да се... Браво! Здравко, той като бие, ти трябва веднага да хванеш... Тъча, хвърля. Който влиза в центъра, бе. Горе. Давай, тръгвай, стави топката и Абе, отива аз назад. там настрани как е. Али, або имам. Дай назад, бе. Викторе, айде де, Викторе! Пас. Сам. Събирай. Горе с глава. Добре, тръгвай, Дани. Към вратата. Айде. Не бързай, не бързай! Браво! Овладей! Играй! Въдя! Добре! Пред тебе, де, върни се, стани между него и вратата. Йонко, дигни главата преди паса! Така, Дани, ама не те лъжи, елементарно е това. Браво, Йон! Лазаров, да не те лъжи така елементарно. Държи хубаво напред топ. Дани, дай натам, дай натам. Ела, бе. Дай, Данчо натам мини, Данчо натам. Иди, виж малкия. Вземай Тони. Тръгвай Тони в центъра. Сигури Здравко. Браво, Лазаров. Играй! Не ти бе, Ано, ти си бе! Червено! Дай назад. Дай. Данчо, върни се, че Виктор го няма. Тръгвай. Дея, Дани. Лъпи малко. Ай, бе, взехме, бе. Браво, Стиля. Внимай. Спокойно. Спокойно, не мушкайте. Дай не води, излишно я водиш. Кой ще тръгне? Това е лошо, тук кое става? Двамата защитници. Алберт, едно към едно. Айде, Ябол. Не дей бързо назад. Не назад. Точно. Айде, стига, подаряме! Ей! Айде, стига, подаряме, човек! Как не може? Всеки път не можем. Або, айде да дете. Стига се бори, бе. С едно, бързо да върви топката. Топка. Вратаря готов ли си? Излизай! Къде гледаш? Събирай! Добре, Вики, браво! Браво, Вики! Тони, сега ти кога трябва да фанеш, бе? Там, не, стига толкова, там, да! Ей, за гърба, така по най-елементарен начин, ей! Айде!
аз ще ти кажа, Милеве! Целият кегъл беше освободен. Топката на центъра. Защитниците не сте в час. Игра авантаж. Або по-бързо подавай, бави се в подаванията. Йони далеч си от събитията. Або пак си далеч от събитията. Назад. Добре, добре, Вики, добре. Або далеч от събитията. Ах, закъсняваш да пиеш, момче! Викторе, какво е с този моето момче? И да я дигаш. Дани, внимай, Дани, внимай! Дани, няма да обаждаш и да слушаш отстрани. Кой иска, бе? Ей! Отскочи, бе! Ей, Виктор! И двамата той тръгва, трябва да отскочите на някъде! Или да тръгнеш! Данчо на изпита танк, Данчо. От другата страна стани, бе, Данчо. Дани, няма да обръщаш внимание какво говорят там и няма да приказваш. Чули ме? Айде, спокойно. Айде, тука. Або, пак закъсняваш, бяби! Або, излез! Виктор! Дайте един метър са. Двамата той ще ви я вземе един човек. Следте малко, айде, спокойно. Давай, бе! Давай, бе, спокойно! Айде, имам пак не си в час, къде да сниме. Така, добре това, Йони. Дай му по-бързо, айде. Досава си, Йонко. Така. Кой иска? Осигури. Йони, щом се нямаш работа, нямаш зелен човек, бе. Йони! Трябва да прибереш, когато имаш. Прибираш и после тръгваш, човек. Виж на едно място, там си изолиран. Виж, Йони. Там е сформа топка и ти стоиш там. Прибираш тук. Кой? Ей, Митев! Побързо бе, човек, това не припишеш веднага, бе.
поемаш топката към вратата, Винче. Колко път ти казах да не поемаш топката към вратата? Аре бе, Стенли, ще бягаме ли бе, Стенли? Сигурна. Добре, браво! По-смело към... Цялото назад ти остава. Играй! Дани! Лазаров! Яне, защо не му остави на него ти отвори натам? Ти си в центъра влез. Алберт в ляво. Изпълнявай! Край! Аут! Там си, здрав, не, той с него, ти не бягай, той с него. И бе, Толи, бе! Карея! Пас! Або, далечния! Иво, по-назад малко. Стой! Тони! Ела тук, Толи. Да. Не може топката тук е 5 пъти наказател, коле, вие да бягате от нея. Защо не игра с топката? Още един път. Дели. Още един път е пресвърли. Той ти бие. Погледни вляво, какво става. Трябва да си на неговата. Айде за гърба с те, да не мине. Да не минава. Тръгни, бе, Дани, бе. Викторе! Стели. Каре. По-бързо обработвай. Пас. Ще бъде елементарно.
е, бе? Габи, къде си, бе, Габи? Габи, къде си, бе? Левата, тази зона няма човек. 3 метра не може да се. Яна, Дани, Данче да дойде. Пас, ето до тебе! Ей! Тръгни. Добре, Габи. Тук, Мите. С едно, вкарай, така. Аут! Або! Кой е гъл, бе, моето момче? Аут! Ей! Кой е да пиеш? Защо, бе, моето момче? Ама той има обратно движение, бе! Абе, Або, бе, ти прави, ставай горе. Без да мислиш. Дайте малко вода. Давай, играй, няма нищо. Давай, играй. Або, ти ще удариш първо стене, бе, моето. Давай. Викторе, Миляна е един човек, да не ми дадете да бия вратата, вие се пазите. Въдия! Спокоя, по-бързо обработвай. Дай, взехме я. Дай, 4 човека сме напред. Ляво. Не там, бе, там пред тебе. Ляво. Не назад! Вървай, Стиляне. Нищо, спокойно, айде, обърни се. Дани, връщай се. Елено! Хвърляй му бързо на Дани. Колко има още? Точно 6. 6 точно. Още 6 минути. Ляво! По земя! Миляне, айде, моето чисто бия първия път на вратаря. Милено, вали му след ти остане, това не първия път. Миляне, като изчистваш и си е хубаво. Спокойно, айде! Спокойно! По-бързо, бе, паз, бе. Центъра, кой иска, бе? Центъра, бе! Дай, Иво, дай, Иво. Центъра, бе! Центъра, вкарай!
Габи. Така играй нищо. Той е. Ляво. Ляво, бързо ляво. Бързо ляво. Удар! Ясно, по-бързо! Судар. И не е удар. И пародия на удар. Стени, излез. По-бързо. Дай на малки, аре! Излез, вратар! Излез! Ама Викторе, подай му центъра, той вече не беше засада още. Дай му по-рано, бе! Айде, връщай се! Айде, влизайте! Влизаме! Темпо! Пас! Габи, задръжа! Або, що се връщаш, бе? Пас! Напред тръгвай! Напред! Браво, Алберт! Централно, бе! Виж, че той влязъл, бе! Централно, бе! Дани! Ела тук от трети номер! Ела тук от този! Ела напред тук, бе! Не ти бе имал! До година сме по-силни, нали така? Големите. Здравей, как се казваш? Аз се казвам Илан Александров.
На какъв пост играеш в отбора? Играя дясно крило. Ясно крило. Колко завърши мача с Шумен? Паднахме 4-0. 4-0 паднахте, така ли? От колко време играеш в футбол? 5 години. 5 години? Да. Имаш ли любим играч? Любимият ми играч, малко странен, Луис Суарес. От кой отбор е той? Барселона. Барселона. А иначе от българските футболисти имаш ли любим играч? От българските Марселиньо. От Лудогорец. С кой от твоите съотборници най-добре се разбирате на терена? С Алберт Сенабов. Какво играе той? Той играе в центъра. В центъра? Да. Искаш ли да станеш футболист, като пораснеш? Да. Пак крило ли ще играеш? Да. Добре, пожелавам ти успех. Благодаря. Здравей, как се казваш? Аз се казвам Алберт Сенабов. На какъв пост играеш в отбора? Играя хал в средата. От колко време играеш в футбол? От 4 години. Харесва ли ти? Да. Какво ти харесва най-много във футбола? Че най-много ми хареса като забавлявам и като бием. Кой ти е любимия играч? Любимият ми играч е Диего Марадона. А от българските? Христо Стоичков. Какви са твоите мечти и желания? Ще продължиш ли с футбола и докъде искаш да стигнеш? Аз ще продължа с футбола и моите желания са да спечеля златната топка и да играя професионален футбол и да спечеля също световната купа. Пожелаваме ти всички тези неща. Кажи ми за днешния матч, какво ти хареса и какво не? Хареса ми, че играхме комбинативно и никой не задържа топката и си подавахме на време. А защо този резултат? Какъв беше резултата? Някъде 9 на 1, 10 на 1 някъде там. За вас? Да. Кой вкара най-много голове? Аз карах 2, нашия съотборник вкара 3. Вие играете с доста отбори от другите градове. С кои ти е било най-лесно и с кои най-трудно в този сезон? Най-лесно ми е било с Лудогорец, а най-трудно с Дунав. Още колко мача останаха? Още 2 мача и приключва първенството. Желаем ти успех и да вземеш наистина един ден златната обувка. Благодаря. Здравейте, господин Симеонов. Приключва поредния сезон. Кажете ни с няколко думи с какво се характеризираше той? Ние за първа година играеме в първенството. Отбора, с който играеме, е съставен от състезатели 2007-2008 година. Днес е заключителният кръг на шампионата и в момента съм много щастлив, защото постигнахме първа победа на собствен терен. До сега също имахме победи, но те бяха извън Русе. Предвид шампионата, който се провежда в формат, който е такъв, че отборите се събират в един град през 2 седмици. До сега бяхме в Търговище и в Разград, днес сме в Русе. А колко отбора са в тази възрастова група изцяло в шампионата? Колко лица се състезават? 8 са отборите. Долу-горе един отбор е съставен от 12-15 състезатели, така че сами може да си направите сметка колко отбора участват. Има някои от отборите, имам предвид от клубовете, са с по 2 отбора, както е нашия ФК Аристон и ФК Дунав са с по 2 отбора във възрастовата група. Разкажете ни малко повече за подготовката на децата в Аристон. От колко години се занимавате с това? Какво е децата? Дали лесно ли намирате деца в такъв смисъл и какво е тяхното ниво? Специално като клубна база и като стадиони, ние сме с най-добрите условия в града. Деца не липсват, има интерес.
За групата, с която работя, на този етап децата са на необходимото ниво, бързо напредват, имат много голямо желание за спорт и идват редовно, което е много радващо. Също така искам да благодаря и на родителите, които така също полагат усилия, за да ги водят. Все пак те са в първи и в втори и в трети клас, сами не могат да идват и на тях също искаме да я благодаря за сериозното отношение и смятам, че ако продължаваме да работим в това темпо, нещата ще се подобряват и ще имаме все по-значими успехи. Може ли да се каже, че това е школа, която подготвя футболисти за русинските отбори и може би и за националните? На този етап да, мога да кажа, че ние сме една основа, към която вече всеки един от състезателите, в зависимост от качествата, които притежава и усъвършенства, ще може да играе и в по-силни отбори, но всичко зависи не само от треньора, а от самите състезатели. Пак казвам, като условия нещата са отлични, зависи от тях самите. Тоест, тепърва ще видим дали ще има продължение в тяхната кариера. Да. Първа, защото, пак казвам, това е първа година, в която те организирано се състезават и от тук нататък вече според резултатите, според тяхното развитие ще видим на къде и как ще продължат нещата. И все пак да приключим, има ли някакво класиране в зоната, в която се състезавате и вие къде сте, ако има такова? Да, има класиране, но за крайното класиране имаме още 2 мача да изиграем и според резултатите можем да кажем на кое място ще завършиме. В момента сме в средата, но при теоретичния победи може и да се придвижим още напред, все пак има 2 мача. Желаем ви успех, благодаря ви много. Благодаря и аз на вас. Здравей, как се казваш? Валентино. Валентино, кой? Бориславо Върбанов. На колко години си, Валентино? На 9. На какъв пост играеш в отбора? Център нападател. От колко време играеш в футбол? От 4 години. Днеска вкара гол, как се чувстваш? Добре, радвам се много. Кой ти е любимия играч, от кой отбор? От Реал Мадрид Роналдо. А от българските отбори имаш ли любим играч? Христо Стоичков. Искаш ли да станеш голям футболист? Да. Пожелаваме ти да надминеш Роналдо с голове и с игра. Благодаря. Здравей, как се казваш? Стоян Валентинов Георгиев. От колко време играеш в футбол? И аз от 4 години. На какъв пост играеш в отбора? Център нападател. И ти си център нападател. Колко гола си вкарал до сега? 2. О, това е твърде добре. Тази година ли ги вкара или за 4 години? Не, за 4 години. Пожелаваме те да вкарваш по 2 гола на сезон. Става ли? Да. Кой ти е любимия играч на теб? Неймар от Барселона. А от българските? Христо Стоичков. Христо Стоичков. Всички ли искате да станете Христо Стоичков? Да. Дори носа неговия А някой не иска ли да пази на вратата? Ето да стане Ноев. Деца.